Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Кой път човек ще избере, лесния или трудния? Ако избереш лесния, оставаш никой, а избереш ли трудния, всеки ден ставаш и се бориш. Не ми се разказва да говоря какви трудности сме минавали, как сме тренирали, как сме ходили с трамвая, с рейс и такива някакви работи да задълбочавам зрителите, но трябва едно нещо да го искаш, за да го спечелиш. Не го ли искаш, не му пука. Има психиката, което е много важно. Не се шашка, не се стъписва от предизвикателството, което, за да покажеш своите качества, е много важно. Има много, много добри състезатели, аз съм минал през годините, през всички, които като качества са много по-добри и от нас, и от багата, и от всичко, но те нямат това сърце и та психика, която ние имаме. Аз дори не знаех какво е Фейсбук и Инстаграм, когато бях спортист. В интерес наистина никога не съм тренирал, за да се снимам или нещо да правя, за да се снимам, за да ме виждат хората. Непобеденият ММА боец, световен и европейски шампион Румен Димитров ще разкаже за първите стъпки в спорта, които е направил заедно със своя брат-близнак Росен. За годините, в които двамата са пътували с рейс и с трамвай, само и само да бъдат в залата. Спортната джунгла се присъединява към кампанията на BounceBet за отговорна игра. Ако удоволствието от играта спре, време е да спреш и ти. Румен Димитров ще ни припомни какво точно се случи в най-коментирания матч в историята на българските бойни спортове – битката с Рони Александър. Ще чуеме и прогнозата на Румен за предстоящия боксов сблъсък между венецуелеца и Григор Саруханян. Ако харесвате вкусна и здравословна храна, заповядайте в ресторантите на нашите приятели Arnold Foods. Адресите на техните обекти може да намерите долу в описанието. Румен Димитров се познава с Благой Иванов Багата още от детските си години. Двамата са дългогодишни съотборници, а Румен следи внимателно ММА кариерата на Благой Иванов. Какво ще се случи в предстоящия матч с Александър Романов? Ще чуем прогнозата на Румен Димитров как Багата може да победи Коравия Молдовец. Опитахте ли вече онлайн магазина на нашите приятели Born Winner? Оттам може да поръчате вашите любими протеинови барове, а те ще бъдат доставени директно до вашите домове. Ако това видео ви харесва, дайте смело едно лайкче, абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла и задължително дрънете камбанката, за да получавате известия за всеки нов клип. А в нашите социални мрежи Facebook и Instagram ви очакват актуални новини от света на спорта. Последвайте и нашите нови канали в TikTok и YouTube Short канала The Jungle of Inspiration. Очаквам долу в коментарите вашето мнение. Имаше ли потенциала Румен Димитров да стигне на световно ниво, ако контузиите не го бяха спрели? Приятно гледане! Румене, добре дошъл в спортната джунгла, с огромно удоволствие те каня да си поговорим за пионерските години на българското ММА, за твоите страхотни успехи, за нещата, които направихте с брат и цялата генерация. Вашата, първо искам да те попитам, как си и какво се случва с теб в момента? Здравей, Йоги, благодаря за поканата на теб и на зрителите. Чувствам се много добре.
тренирам всеки Божи ден. Имам прекрасни деца, семейство, което много обичам, грижа се за тях. Водя тренировки, както за малки, така и за големи. И общо взето, чувствам се много добре. При вас е много интересно, вие сте били две пълнички хлапета на 13 години, когато ваши роднини братовчеди ви казват тела да потренираме. Да, да, така. Тогава, помниш ли, преди да влезете в залата, вие интересувате ли си изобщо от бойни спортове? Не, не. Боричкахте ли се абсолютно нещо? Абсолютно не. Какво правихте тогава по това време? Били сме ученици и сме ходили в физкултурния салон в Нови Искър и сме вдигали тежести някакви. Нещо супер аматьорско и любителство. А тогава да добавим, че бяха и 90-те години, когато нямаше толкова време на време, вода нямаше, купони и такива работи. Да, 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 да. Ми общо взето сме били супер дисциплинирани с брат ми и затова така се е получило и така ни се е стекал пътя в живота. То това е много относително. Кой път човек ще избере, лесния или трудния? Ако избереш лесния, оставаш никой, а избереш ли трудния, всеки ден ставаш и се бориш. Не ми се разказва да говоря какви трудности сме минавали, как сме тренирали, как сме ходили с трамвая, с рейс и такива някакви работи да задълбочавам зрителите, но трябва едно нещо да го искаш, за да го спечелиш. Не го ли искаш? Това е много интересно, защото вие от Нови Искър до стадиона на Локомотив в Надежда, ти самия каза, се сменили автобус, трамвай, тогава нямаше метро, нямаше толкова коли, да, и автобуси, да, да. Трамваите бяха ето така, си спомням, като ходих на училище, не можех да се кача в рейс, да, да, така. Ето така сме висяли, шофьор така не може е, да затвори така вратите, обаче никой не иска да се пусне. Така е, абсолютно. Но това нещо те изгражда като човек и трудностите, които живот ти поднася, ти после гледаш с едни гърди напред пред това нещо, защото за какво да го правиш, ако няма някакъв смисъл? Ние не сме търсили с брат ми някаква популярност или да ставаме някакви звезди. Далеч съм от тези мисли да се правя интересен на хората. Бил съм един спортист. Аз дори не знаех какво е Фейсбук и Инстаграм, когато бях спортист. В интерес наистина никога не съм тренирал за да се снимам или нещо да правя, за да се снимам, за да ме виждат хората. Тогава бяха и малко по-различни времена. Да, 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 определено. Нямаше определено такива смартфони, нали, не беше чак да, това. Да, определено е така. И имаш късмет за това, защото не се да, знае. Да, и съм благодарен, че така е било. Отново те връщам там унези години на стадион Надежда, близост до Илиенци и там, да, всичкото, което се случваше тогава. Вие два месеца тренировки отивате на първото си състезание. Какви бяха, да, вашите очаквания тогава? Очаквания нямаш, но като виждаш, че едно нещо се получава и ти като го искаш и се трудиш ежедневно, дори по два пъти, по три пъти на ден, то няма как да не се случи. Лишенията, през които сме минавали, са огромни. Нашият треньор Ангел Върбанов, който е, съм му толкова благодарен за този труд, който е полагал към нас, че той ни е развил качествата. Ние не сме талантливи, ние сме трудолюбиви, упорити и постоянни, най-важно. Ние не тренираме 2 месеца преди матч или 3 месеца преди матч. Аз след състезателната ми кариера всеки Божи ден тренирам, защото се чувствам по-добре и ми е по-приятно и се чувствам по-здрав и се чувствам себе си. Страхотни неща, които младите дано да попият от твоите думи, които сега казваш, но кога усети, че всъщност твоя живот ще бъде свързан с бойните спортове? Помниш ли момента, в който видя, че това е твоето нещо, че ти без спорта не можеш? Когато почнахме да ставаме шампиони с брат ми, първо по джудо и по самбо, така напъвахме много. Цялото нещо е от труда, който сме положили и постоянството, защото треньора ни беше много дисциплиниран. Тормозеше ни много, в интерес на истината. Бяхме 80-100 човека, останахме трима от това поколение, което бяхме. И тогава на стадион Локомотив, като бяхме, ако ти кажа някой от по-голямите нещо, след тренировка са ми правили по 50, по 100 хвърляния и няма нещо да му кажеш на по-големия батко, защото се лови, готви за състезание и това нещо ни е
изграждало и нас. Попивали сме от по-голямите. Имаше много по-голямо поколение активни и добри спортисти. За съжаление, сега е много зле положение. От които вие сте учили, попивали сте? Да, абсолютно. Абсолютно. Възрастните джудисти идват, показват ни хватки. Правихме контролни срещи всяка събота, когато нямахме състезание. Ние сме били, Оги, всяка седмица на състезание в продължение на половин година. Всяка седмица на състезание. Ако не играме републиканско, сме на турнир. Ако не сме на турнир, сме някъде в чужбина на състезание, на купи, на постоянно. А ако няма през седмицата съботата състезание, ние ходехме, правихме контролни срещи между клубовете. Много интересно. И за това вероятно са се получавали нещата. Вие тръгвате по прекрасен начин с брати, държавни шампиони по джудо, по самбо, национален отбор. Ти имаш един много критичен момент, 99-та година, когато вече отиваш на международната сцена на ниво юноши. Тогава постигаш голям успех в джудото. Какво се случва точно там и ти си бил на път тогава да спреш със спорта? Какво става тогава? Разкажи ми малко повече за тази случка. Не си разказвал много за нея. Имаше една световна купа по джудо в Унгария беше. Брат ми стана носител на световна купа тогава. Играше на 73 кг и игра 4 срещи, 4 пънали направи там. Направо ги уби, смаза ги всичките, а аз, понеже играх на по-горна категория от него, станах пети и бях много разочарован тогава. Чувствах се много зле. Исках и аз да стана първи. Обаче не успях, по-тежки, по-здрави. Паднах от руснака и от унгареца. Бих австриеца и турчина, ама тогава си викам за какво да го правя, толкова лишения. Искаш да станеш ти първи, не се получава. Така малко беше наистина преломен момент в кариерата ми, но в крайна сметка човек си казва, стигнал си на пътя до средата, няма да се връщаш, по-добре да продължиш и този път не да продължиш, а да почнеш да тичаш нагоре по баира. И така почнахме и с бойното самбо, и с ММА, и се получиха нещата. Колко време ти трябваше да се оттърсиш от тази ситуация? Предполагам, че друг път си имал подобни по-нататък в кариерата. Да, то като има и травми, като има, вече е много относително. Когато тялото започне да не те слуша и края на моята спортна кариера дойде след травмата ми на Белмекен, когато се готвих за световното, толкова много бях натрениран и здрав. И една нелепа ситуация ми скъсаха връзките и нерва и стана проблем. Но може би това е, Господ ме е пазил от някакво по-лоша травма или го е направил за добро, защото тогава наистина един от треньорите ми по граплинг, който е треньор и на Стефан Бонер, Младен Рашков, ми каза, след като победих Шони Картер, американците искаха да ходиш в Америка и да подпишеш там, но аз си гледах тогава не само ММА, а и бойното самбо и си се готвех за световното. И като стана тази травма, аз не успях да се реализирам в ММА, но така е било писано и дори съм щастлив, че така е стана. Ще говорим много подробно за твоята ММА кариера, но искам още малко да допълним за тази ситуация на Белмекен. Тогава, когато стана ясно, че травмата е много сериозна, имаше ли период след това, година-две, когато ти отново беше помислил да се завръщаш? Абсолютно, абсолютно. Аз даже тогава тренирах и се бих с Рони Александър с тази травма, която на коляното имам. И просто видях, че човек трябва за големия спорт трябва да си готов на 100% и да се раздаваш ежедневно и всеотдайно, а когато тялото не те слуша, по-добре няма смисъл да си излагаш.
С Рони, това също е един от паметните мачи в българското ММА. Първоначално ти вдигнаха ръката, след това победата ти беше отменена. Какво мислиш ти за тази среща? Тя беше много оспорвана, имаше моменти, в които и той доминираше, ти също на моменти доминираше. За мен, ако трябва да бъда честен, Рони е победител от тази среща. И не го казвам с нещо, гледам реално, обективно, много повече удари ми нанесе. Няма как да ми дадат среща, но просто го направиха това, може би, защото не знам как. Не мога да кажа, да оценявам съдийството в българския ММА, но както и да е, това е минало и заминало. Аз не трябваше да се бия, той трябваше брат ми да се бие. Аз изобщо не бях подготвен за този матч и то... Както се получава, като не си се потрудил достатъчно, то се видя какъв е резултатът. Така че, но това е един урок, който е убийца на ухото за цял живот. Румен е сега, Рони Александър се завръща в България, говори се, че ще се бие с Григор Саруханян през август. Той също е, вие горе долу сте набори с него. Мисля, че имате една година разлика ли сте 8-200 и двамата. Да. Какво мислиш за тази среща? Той след ММА кариерата се пренасочи повече към професионалния бокс. Надявам се, искам Гришата да бие. Реално погледнато, много искам Гришата да бие, но ще му е доста тежко, защото Рони е изграден състезател и този човек се бие сряда и петък. Той играе на ММА, той играе на кикбокс, играе на бокс. Просто трябва много правилно. Аз се познавам с Гришата и с каквото мога ще му кажа, но аз не съм боксер, не мога да казвам за неговата тактика. Знам някакви силни страни на Рони, от които се такова ще му ги предам, но ще гледаме, ще бъде интересно. Готино да има такива мачове, защото да, те наистина... Това са истинските мачове. Сега и Григор и Велев, където играха, такива мачове трябват на българската публика. Не им трябват... Не трябват други мачове се правят. По-добре да има по-рядко гали, но... по-качествени срещи, отколкото да си се прави някакъв пълнеж, който няма смисъл. Който да се знае срещата предварително, преди да отидеш да я гледаш. И то това сякаш отблъсква малко и... И зрителите, абсолютно. Абсолютно е така. По кое време Багата също беше част от вашия отбор? Да, ти беше там 2008 в Санкт-Петербург. Да. Разкажи ми и ти, брат, и много живописно разказваше в това. Той и аз бях, аз станах трети тогава. Да, ти стана трети. Разкажи така от твоя гледна точка, колко изненадани бяха руснаците, въобще цялата емоция на отбора. Никой не го очакваше това нещо и той, Багата е железен. Той има така невероятна психика, че на него не му пука срещу кой ще се бие. А и той беше много на предишния ден 4 срещи игра на спортно самбо. Той много тежко игра, много тежко състезание. Те си викат, отишъл е в Русия, ама той на другия ден не може да си дигне ръцете, когато би Фьодор. Трудно е. Но той беше много натрениран. Той тренираше и той много. Тогава. Помниш ли кога идва той в залата? Той тренираше от много малък. Багата го познавам, когато беше 36 кг. И баща му го учеше да прави хватки, както и мен ми е показал. И от 36 сега на 120, виж какво нещо. Значи доста сериозно, добър ген. Е, и да, тренира, расте. Още в началото ли показа този характер, който му помогна страшно много и в бойно самбо и в ММА? Не, той си е борбен. То се вижда хората в залата, които са борбени. Той си е малко... Така да се кажа, не му пука. Има психиката, което е много важно. Не се шашка, не се стъписва от предизвикателството, което за да покажеш своите качества е много важно. Има много, много добри състезатели, аз съм минал през годините, през всички, които като качества са много по-добри и от нас, и от Багата, и от всичко, но те нямат това сърце и та психика, която ние имаме. И затова ние ги мачкаме. Не успяват на състезание да се справят с напрежението, абсолютно, с очакванията? Абсолютно. Не могат да издържат на напрежението и не показват на 100% това, което могат. Предполагам, че изкъсно си следял кариерата на Багата в смесените бойни изкуства. Е, абсолютно. Сега след броя дни му предстои матч. Да. Ще се бие... С Романов. Да, с Александър Романов, който е класически борец. Да. Какво мислиш за тази среща? Моите очаквания са победа за Багата.
Мисля, че ще го удари горе стойка този път. Багата е много труден за взимане, да го взимат, да го свалят. И той така ги успива в стойка, благоя е класа над Романов. Така че мисля, че трябва само да задържи, да бъде по-стабилен, по-нисък центъра на тежеста и да се движи правилно с краката и ще го удари много лошо. Предишният мач на Багата много добре вървеше за него. Във втори рунд вече започна доминира, но за съжаление в третия беше изненадан точно от събарена от страна на Марчин Тибора, който успя да го задържи през целия рунд. На какво го даваш ти? Абе, какво ти кажа, така се разви лошо мача за него. Мислих, че трябва да устиска, да го раздвижи още в стойка. Смени поляка тактиката и стана лошо. Но и Багът е само една идея малко да е по-функционален. Е, това искам от него. Той качествата си ги има. Само да не се уморява така и да бъде в кондиция, съм сигурен, че ще победи сега. То, за съжаление, при него кондицията до голяма роля се повлияе от тия проблемите с колената, които имаше. Да, защото... той има много травми. Той целият е трошен. Това с 25 години активен спорт. Това от желязо да си се счупи. Не прощава... Да, определено. Как мислиш, способен ли е да направи една сериозна атака на топ 5 на тежката категория? Живот си здраве, сега ако победи Романов, може би ще му трябва още два мача, за да се пробва. Беше много близко, когато си би да, с Дерек Льюис. Да, абсолютно. Ами, не мога да кажа. Не мога да кажа, но надявам се. Надявам се да е окей. Пак това, което го е дал, не е малко. Не трябва да се отпуска, има мач. Но това, което го е направил, не е добре. Може би аз и брат ми сме единствените хора, когато никога от нито една организация, която са ни поканили да се биеме, ние не сме отказали и никога не сме си избирали противниците си. Винаги Христо Христов правеше гали, Петър Лашев, Любен Джубрил, всичките, Любо Геджев, с който са казали, с то сме се били. И може би затова сме имали тези резултати, които са ни допринасяли за нашето развитие. А сега не може с един-два мача в годината и ти да се наречеш боец. Ми, за мен ти си позьор, ти не си боец. Ние сме работили на три работи и сме ходили по състезания и на тренировки. Аз не съм се прибирал по една седмица в къщи. Спал съм в колата и както и да е. Но всеки си преценява